израз хора, аз съм Дарк Пуф, имам да ви казвам нещо много важно. Значи, ще правя поредица в миналия ми канал. Много хора, питах ви каквите отбори, които искате. Вие ми казахте Челси. С Челси ще направим ще направим това. Как се развивам с Челси. Втората поредица. Втората поредица ще ми бъде Ultimate Team от Лига 8, от Дивизион 8. И третата поредица, която ще бъде това само на FIFA говорим. Третата поредия ще бъде на киков матчове от Чемпионската лига или от Лига Европа или големи срещи. И четвърта много рядко пак опенинг. Но като да говорим за пак опенинг, може би този месец или другия ще имаме пак опенинг и това 16. Така че ви кажете на свои приятели да са абонаментната и да гледат. Не искам да ви карам да са абонаментата. Искам да са абонаментата за мен. Просто хем помагате на мен, хем помагате и на вас, защото с мен ще ви бъде забавно и всичко ще бъде на iLac. Така че много хора не ме подцаквате. Добре, това е само на FIFA проектите. Ще върват това много Ultimate, на сигурно ще си най-много. Няма да почвам сега да... Не искам да просто дали ще почвам поредица на Draft to Glory или други. Няма да почвам на Draft to Glory поредица. Първо ще продължа след малко някакъв название. Извините ми хора, просто ще ми се подължи. Най-се намерва Не пиша текстове на телефона, с листа зад микрофона, като попам преди кона, сме с Жака и Канона. Но да ни ходи по вода, моя свят е на брега. Най-голям се уточни. Най-голям проект ще бъде на CSGO. Защото всичко. Проектът ми ще бъде на League of Legends. Обаче, първото ще ми на CS, втората ще ми на FIFA, League of Legends. Три поредици ще имаме. Три поредици, втората няма да имаме на рандоми. Ако си купеш на игра на PlayStation, разбира се, искам да ви кажа, че много ще се радвам за подкрепата, защото аз го правя за забавление, се забавлявам аз и вие да се забавлявате. Затова го правя. Искам да ви кажа, че аз ви уважавам, дори да не ви познавам много всички. Уважавам ви и ако някой иска да ме пита нещо, да може да ми пише, да ми каже нещо, за мен да ме питам. Много се радвам. Ще почваме, нали, ще се радвам. Но вие се радвате. Това е. Винаги всички ме питат. Машината ми програва. Толкова слаба, даже с игра на лига и не мога да издържа почти лигата. Затова и казвам хора. Тези три поредици искам да си ги държа. Никой друг да не ми ги маха. И ако, хора, ако 3 до 1 месец се събера 100 абоната, има много голяма изненада. Много голяма изненада, която ще се опитам да отговоря.
който ще се опитам да говоря. Тази изненада ще бъде свързана с геймплей на Лига или на CS. Но тази изненада ще бъде много голяма. Един месец 100 абоната. Моля ви, ако не уважавате, го направете. Знам, вие сте хора, които могат и искам да кажа едно. Ако искате да ми кажете само тези други поредици да почна. И също чакат анбоксинг на CS, нали, как да се инсталират и т.п. После анбоксинг на слушалките, на които съм си набелязал, но дали ще има, не знам. Моя ниш. Тези дни. Защото както знаете, ще игра на моя. Това нещо, което вие сигурно знаете от миналите клипове. И много ще ви благодаря. Ще благодаря за подкрепата. Сега много благодаря за подкрепата на тези скромни трудни, които в близко време бих искал да се раздраснат, станат повече. Така много да знам ви какво. Чао!